Тази сграда е наркосборище в Благоевград. Намира се зад сградата на бюрото по труда на улица Иван Михайлов. Тук може да се видят стотици, а може и да се каже и хиляди спринцовки, използвани от наркомани. Тук къде са хвърляни. Навсякъде около сградата има. Най-много има тук около едно дърво. Ето. Дори на някой има и кръв по спринцовката. Може да се види.